направите проекта 165, 5 февруари, сега сме в нова заведение в Пловдив. Малко разходка, хилядата съм срещал и два ми сдържат. Ами ще трябва да сдържаш, защото ще трябва да съм трябва клипчета. И така, ако сте интересни, сте малко ще взема сама. А, нищо интересно. Не са прави. Ей, имаш интересни работи, ама ти не се запъркава. Хайде, чао, чао.